Се люлее Карина в колата. Ралица и Карина се люлят. Люлю. Това е кола. Къде ти е кормилото, Рали? Нали имаше кормило? Да, е тук. Я си го... А може и Карина да управлява отзад. Да, отзад. Ето колата на Ралица и Карина се вози. И тя гледа ги. Карина. Айде нани, Карина, айде нани. На Карина толкова много и се нанка. Ти в кашона ли ще спиш, Карина? В кашончето ли ще си легнеш? Ето, разпал. Супол ли има? Да, и ще капе и тук. Добре. Дай да го избършим, преди да е капнал. Какво, Карина? Влезем. Ти ще забършиш супол ли? Добре. Избърса ли го? Може би на брадата и вече е отишъл. Добре. Мерси.